Здравейте, потребители на YouTube, Саши. Цъкаме тук такова, Skywars. Аз съм дотката. И той е... И то с бастуне, Сачи. Айде, вече почваме. Виждам това, най-после. Виж ли, вече не му виждаш, чакай сега. Ти виждаш ли ма? Да. Добре. Чакай сега, виждаш ли му сега? Да, виждам това, не... колкото ти да клякаш, бе. Не, аз не. Айде, гепи там някакъв... шопарски чест. Ай, ти всичко открадна от теб, газа. Ти си бах ти бакука. Да, толкова нали ма какво да открадне. Гледай, братвичката, някакви адски сладки. И ти какво искаш, бе? Вземи брадвата. За какво ми? Бие чекина, не? То няма такова да бе за краката, тук бе, ужас. Има, аз съм ти остава там. Чакай. Какво ти трябва? Ето го бе, имаш ли стрели? Чакай, да. 10. Аз имам 5, чакай. Те ще почне да стрелят. Прави сте, че правиш нещо. Няма какво справям, право. Не бе, аз имам луга, изчакай бе. Изчакайте, сега ще почне да се движи. Мърш, ще прибия, момче. Ги бе. О, бати изроди, те са много добри, бе. Бати ти интертия. Трябват ми купчета. Купчета. Пази са. Аз имам... Що? Тия почнаха строят тая бързо. Не мога от цел. Майко, Диди. О, не иска ти им, защото те вас майката. Да. Бягай! То сумря, то не. Що не си казал, ти помогна, пак. Аре бе. Готово умре. Той в последния момент се телепорта при мен. Верно, така се телепорта. Ми има тендърпер. Омага. Бе не, аз го видях. Той ми свали 2 сърца. Вау, 2 сърца. Нито не ми е свалил. Нормално той гледаше, той има фокус на мен. Гледай кама копира, защото те в майката ще. Ябълки. Не го гътнах. Браво. Виж това си и клекна, ма гледай. Мършо. Ще ти пръсна. Добре, ще взема една въдица. Аз нямам стрели, имам 3 стрели, дай ми стрели. Аз имам 2, на тя една. Ти имах лък изобщо имаш ли? Да. И какво ще правиш една стрела? Дай ми другата. Почна да се движи вече. Той идва към нас. Аре бе. Голи го френ. Айде. Аз го оцелих обаче. Пак го оцелих. Ужас, стрелят. Ма това зор да дойде. Бягай! Бягай! Бой. Той ми лагна, нищо не е мога. И на мен ми лагна, Възикна се. Пати, не, той има даже ябък. Убий го, бе. Ето го, той идва. Няма нищо, че идва, нека да идва. Кажи ми, когато е дошъл вече. Давай, идва. Стреляй го, аз ще такова. Ще се оправя, да имам кръв. Къде е? Трябва ме енчантът лък само. Имаш? Ето бе, да. Чакай, си върна няколко хвате. Ето ендър перли, тук кирки, взимай тук. Наци, вземи си един наградък. Чакай малко, че он идва. Не виж, че идва. Аз имам ендър перли, аз. Виж, он си идва, аз го гътнах. Я ми дайте обикновено. Аз съм ти фърлил. Да, чакай, аз сега ще го сложа на нас. Той е малко хубаво. Ма ти си слаб на тази игра, бастун. Не съм. Аз като та гледам. Чакай само да си ги подребя. Гаси този огън, бе. Какво си го става така да гори? Нищо не мога да ти направи. Колко ендърперли имаш? 16. Искаш ли? Не, аз имам 11. Добре, значи ние останахме още 3 тима. Вървим в средата. Чакай. Да вървим да ръчкаме туди. С ендърперли ли ще ходим или? Да, дай да се довърши пътя. Да довършиш пътя, темата помага. Ние сме живи още малко.
То капа. Те ще гътнат там. И още е пън. Знаеш как ми лаги, бе? Това ме кара да върна на една страна. И това ли е центъра, бе? Също. Това не е центъра, бе. И това. Тук почва центъра. От тук почва, но... Те ме гътнах. Не са. Нека им удари с една стрела в газа. Ще ги аз цините. Какви са нагли. Стига, бе! Гътнах ли те? Не. Не ми тогава. Той гащите с енчант на турка. Да, той ме фърли. Аз идвам. Аз не мога да се кача горе, бе, човек, той се ме бие. Аз нямам годинки да са речена да ме бият. Аз сега жду. Ще го я в газа, ще го я ти маза. Какво е? Ето го, бе! Майко! Ужас. Уди, аз паднах. И мен. Пич, аз не съм умрел още, само къде съм паднал. Аз умрях. Мога да умра след малко. Ма не, бе, аз не успях да се фана с Ендерпер. Ела, гледай само да виж какво става. Аз гледам, но той е слабо, човек. Гледаш ли у мен обаче сега? Само лъка го спаси. Аз ако има годинка, ще тека му скоча. Гледаш ли? Да, бе. Мен виждаш го изобщо. И тогава. Айде. Лека не го оцелига. Айко. Той сега ще бие с лъка. Не. Не, оставя да те Тема, бие. стигнеш, Браво. умре. Има ли още живи, бе? Не. Ого, имам годинки. Аз печелих. Аз се хвърля. Чакай.